Приятели, аз ще се опитам да дам като следващ лектор накратко собственото си разбиране защо е удачна, успешна и мотивираща една такава концепция. Концепция, която е преди всичко етична, за да стане след това стопанска и обществена. Това, което според мен е важното, е, че тези хора, тази група от хора са стъпили на нещо трайно, на нещо здраво. Самия Ерхард казва, че не може да има обществена или икономическа теория, ако тя няма здрава духовна основа, трайни ценности, а се ориентира само по променящи се моментни представи. Това е много важно. Системата, която е, така да се каже, концепция отвъд колективизма и крайния либерализъм, е система, която стъпва на едно реалистично разбиране за това какво е човек, каква е същността на човека, природата на човека или това, което се казва в политиката образ на човека. В същността на тази концепция е личността. Личността. Преди да станат икономисти, всъщност те повече са философи, етици и икономисти, но преди да има икономически измерения, техния възглед, техния копнеж за някакъв по-свободен устройствен ред, те добре са проучили според мен какво всъщност е човека като такъв, който да съответства на тяхната концепция. Ценността на човека те я виждат в следните няколко двойки. От една страна, човек създаден по Божие подобие, т.е. дарен със свобода, дарен с добро, дарен със стремеж към творчество и същевременно субект, който е погрешим, склонен към зло, към вини, към заблуди. Другата част, тяхното разбиране за човека е различието. Те са приемали различието като много важна особеност на човека, на личността. Различието. Което в икономически аспект би трябвало да означава неравенство. И същевременно са виждали в човека тази дълбоко християнска идея, тъй като по нашите географски ширини това е културно-моралният ред на християнството, че те са равностойни, равноценни като личности. Концепцията всъщност ще бъде разбрана, ако се проникнем в това разбиране за човека. От една страна различни, от друга страна равноценни като ценност. И още нещо. За разлика от либералите, те приемат, че човек, личността е автономна личност. Самостоятелна. Склонна да взема самостоятелно решение. Но те не приемат, че е самодостатъчна. Тоест, личността не заменя Бог. Казано в пряк смисъл. Изхождайки от това разбиране за човека, те всъщност построяват една стабилна концепция. Защото всички стабилни неща са стабилни за това, защото те отдолу имат здрава духовна основа и разбирането за това, що е човек. Когато се разбира човека по този начин, е неизбежно да се вижда неговото съотнасяне към другите. Тогава, когато той не само автономен, но и самодостатъчен. Тогава егоизма, великолепието на егоизма не може да бъде върховната добродетел. Това разбиране за човека стои дълбоко в тази концепция. Оттам те се преценили, че трябва да се даде възможност на тази свобода да се разгръща и да се развива. Което автоматично означава, че колкото човек поема инициатива, толкова се намалява полето на държавата. Когато един човек и повече хора имат инициативата, полето на държавата се намалява, скъсява се, обесилва се. Там, където са силни личностите и общностите, които са изградени от такива личности. За групата около Ерхард трябва да се каже, че те имат друго разбиране за държавата. Те казват, трябва ни държава, която има силна устройствена политика и държавата да бъде обаче силна там, където са нейните присъщи функции. Външна политика,
сигурност, но най-вече устройствен ред, който защитава достоинството и свободата на човека. И нещо, което е много важно. В това разбиране за личността, те се различават от другите групи, които виждат в взаимоотношението между личност и държава, така да се каже, някакво друго измерение. Ако колективистите виждат човека най-вече в колектива, а крайните либерали го виждат като самодостатъчен индивид, те виждат в отношението към другия богатството на отделния човек. Затова и в разсъжденията на тези мислители може да се види посланието, което те отправят за новия век. За тях посланието на новия век, така наречен социален проблем според тях. Социалният въпрос е да бъдеш потребен, да си нужен на другите. Изхождайки именно от тези дълбоки копнежи на човешката душа да бъде признавама. Това, което Фукуяма нарича тимус. Да бъдеш признаван, да бъдеш одобряван и да вършиш нещо, което е важно. Не само за теб, но и за другите. В декларацията, която прави първото правителство при образуването на Федералната република с канцлер Конрад Аденауер, той заявява, че духовната основа на социалното пазарно стопанство трябва да бъде открита в християнската идея за отговорната свобода. Всъщност, ценностните измерения на тази концепция могат да бъдат изразени с тези две думи. Самоотговорна личност или самоотговорна свобода. Или свобода и отговорност. Те са знаели, разбирали са свободата, именно като възможност човек да се разгърне. Знаели се къде е границата на свободата. Знаели се ги. И същевременно са знаели, че там, където е границата, т.е. при свободата на другия, те освен това са допускали, че самият човек е източник на свобода. И затова са приели това християнско разбиране за достоинството на човека, което след това са материализирали в тази концепция. Много е важно, когато се говори за свободата по този начин, тя винаги да е обвързана с отговорността. Тоест, знае ли се заплахата за свободата като тежест? Аз често го цитирам, пак ще го позволям, може би това са най-силните думи, които са казани за свободата през личността от Достоевски в това кратко есе за Великия инквизитор. Защото наистина няма нищо по-непоносимо за човек от свободата. И те са създавали устройствен ред така, че да им защитава тази свобода на отделния човек. Защитавайки свободата на отделния човек, те по този начин, така да се каже, ограничават и на места на държавата. Но това те са го разбирали според мен перфектно. Особено в едно анонимно общество, в което индивида в целия този модерен свят някакси е скъсал традиционните или в процес на скъсване на тия традиционни връзки. Семейство, общност, не дай се Боже за предание и някаква по-дълбока традиция. Говорим в чисто семейния аспект на традицията. Той е близкия. Разбира ли се го, че няма нищо по-мъчително и така искано от този стремеж човек да даде на някого свободата си. Тогава, когато тя не е материално осигурена. Това е добре да се разбира в тяхната концепция. Другото, което господин Озунов също каза, че самия пазар създава наистина властни позиции, създава доминиращи групи, защото естеството му е такова. Да бъдеш активен, да имаш инициатива, да печелиш и неизбежно се създават концентрации на прекомерна власт. Това е неизбежно. Крайните либерали казват, че в течение на времето самия пазар ще се реши проблема. Устройствените политици твърдят, че това може да стане или в много дълъг период от време, или може да стане само в малките общности. Иначе държавата трябва да направи такава устройствена политика, че да защитава свободата на човека, да пречи на тези доминиращи групи, монополи, политически близки до властта, картели, да озаптява техния произвол и нещо, което е много важно и ние може би го разбираме тези, които се занимават с политика. Тя отслабва икономическото въздействието на икономиката върху политическата власт. Просто го отслабва това нещо. Конкуренцията, която е, може би, първото, така да се каже, достоинство на тази концепция на Лудвиг Ерхарт е именно този гениален инструмент, който отнема власт.
И затова най-важният закон на социалното пазарно стопанство и на този смел мъж с пурата, скромен, който имал единственото така хубаво удоволствие да слуша, той слушал класическа музика, т.е. въобще не се вписва в нашия образ на сполучлив политик. Него основният закон е бил закон срещу ограничаване на конкуренцията. Те не си играли с такива тавтологии защита на конкуренцията. Закон срещу ограничаване на конкуренция. Т.е. ако има нещо повсеместно, трябва да бъдат всички тези импулси, които съхраняват този конкурентен ред, защото той съхранява свободата на личността.